Здравей, Ани! Благодаря ти, че ни покани в твоя склад на AR Commerce. Аз благодаря, че дойдохте. Благодаря ти, Стаси. Винаги е удоволствие. За мен. Тук съм да те попитам, защо реши да работиш с CopyVibes по създаването на твоето видеосъдържание? Ние се познаваме, Стаси, знаеш, от BNI. Там вие работихте с клиент ваш. Даже още работим. Още работите, да. Още работите и правите страхотни видеа. И те изглеждаха страхотно. И аз просто реших, че това е фирмата, с която искам да работя и моите видеа да изглеждат по същия начин. Просто много ми хареса и така реших да ти се обадя и ти се отзова веднага, за което съм ти много благодарна. Благодаря ти за хубавата обратна връзка. Аз обаче имам още няколко въпроса. Разбира. Мислиш ли, че има ползи за твоя бизнес от присъствието чрез видеа в социалните мрежи? Аз мисля, че видеото е формата, който сега клиентите, всичките ни клиенти могат да гледат тези видеа и да виждат абсолютно всичко, което ние можем да направим. Прекрасните ни цветове, прекрасния ни склад, който сме наредили по този начин, за да могат те да се чувстват още по-добре и още по-информирани. А видеята, които вие заснемате, са страхотни, така че смятам, че точно там ни е мястото. И плюсът на видеята е, че всичко се разказва в рамките на до около минута. Клиентите получават бързият отговор на своите въпроси. Да, визуално. И гледат визуално, да, и гледат и чуват смисъл това, което искат и могат много бързо чрез видеята да научат много повече информация. Всъщност, точно чрез този краткият формат, те получават бърз отговор на своя въпрос. Да, получават наистина бърз отговор и надявам се да им харесва, разбира се, отговора ни. Вярваме, че е така.